И здравейте, приятели! Днес ще играем на игра, която се казва Supreme Duelistic. Аз ще трябва да се бия срещу някакъв червен, който е на ниво 6. А сега трябва да си избера с оръжие, с което да го бия. Аз не дам това. Така, да започваме. What? Какво е това? Какво е това ниво? Така. То сме скочили. Добре да. Или всъщност, то може само да си избира какво оръжие да бъде. Тъй, че така е по-добре. Така. Какво е? Това до сега не съм го виждал. Не, ще умра. Чакай да си изключа интернета, за да няма реклами. Така. Брадва. Не. Ей. Спри се. Стига игри. Не. Нет. Ай, Падай. Yes. Айде. Защо съм така? Защо бяхте? Да, това ми е любимото. Гледайте сега как не може да се измъкне. Направих бокс. Добре. Не. Готово. Това е лесно. Реклама. Така. Не. Аучи. Погледните го. Не. Не. Yes. Айде. Ле. Така. Не. Какъв съм голям. Аз съм гигант. Не. Мръдне си. Не. Голям съм. Нахай се. Аз съм голям. Мога да се направя така като парашут, което е доста странно. Щит. Голям е. Не. Аре отново този големия щит. Не. Не. Сега стана червено. Това го търпа. И пак синьо. Айде към лавата. Не. Yes. Аз съм пълен про в тази игра. Не. Бягай. Не умирай. Не. Много е гаден той. Бумеранг. Не. Абсурд. Вие видяхте ли той? И той се направи като парашут. Като мене, той копира от мене. Защо копираш? Той ми копира. Не. Yes. Летя. Не.
тебе. Оп. Тей. Защо? Извинявам се, малко закъснение, ма... Нищо. Окей. О, чук! Някакъв чук. О! What? Как? Как направих той? Па. Не. Чао, чао, чао! Не на мен не. Не на мен не. Ти, на тебе! На тебе! Айде! Падай! Yes! Не! Гледайте го пълен. Ниво 6. Пък аз... Отде да знам, Уо. Ой! Не! О май... Ах ти! Пълен нуб! О, пак съм гигант. Ахо! Не. Ще го бия с шишето. Аре бе, колко пъти ще бъда голям? Колко пъти? Стига си ме бил. Аре бе, колко пъти? Това е яко. Не, махни се. Махни се от мене. Да не дойде бързо. О, гигант. Стича малко по-бързо. Чакай, той настига ли ми? Ако му настига, ще побе с нея. Бум. Добре, сега започвам да се бия. Ами. Гигант. Ела ми. Не. Как ма победи, бе? Как? Ще да. Yes, червеното. Ще го дръпне назад и бум. Лесна работа. Чакай. На зеленото си хвалям. Щита. Уху. Не. Така. Не. О, yes. Про. Айде в лавата. Аз ще умирам. Още малко и те... Не. Само така, че свършвам видеята толкова кратко, защото на мен не ми позволява да правя дълги видеа. Не! Не! Ами добре, хора, това беше видеото. Т.е. видеото.